muchas noches te soñé, aún sin saber cómo poder te amar. Daniela Alvarado, Aileen Abad, Симон Пестана, със специалното участие на Хайме Араке, Алваро Верси, Илда Абрамс, Хавиер Видал, Аманда Готиерес. Във венецуелския сериен филм Грехът на Анхелика. Сценарий Мартин Ан. Участват още Кармен Хулио Алварес, Карлос Вилемисар, Алби Дебрио, Саул Мартин, Маргарита Ернандес, Карлос Ареаса и други. Оператор Роландо Ловенштайн. Режисьор Хосе Алкалде. 130-ти епизод. Анхелика. Марсело, моля те, не усложнявай нещата. Аз ще я науча да те обича. Тя винаги... винаги ще те обича. Аз ще се погрижа за това. Добре, сега. Сбогувай се с нея. Защото заспива. Вече е заспала, вече... А как да я наричам? Поне това ми кажи, за да мога да... да се сбогувам както трябва. Ами не съм мислила за това. Ти имаш ли някаква идея? Това, което ми хрумва, е, че би могла да се казва като... като баба си. В чест на Ерасмо. София? Ами, има нещо, което не съм ти казала, вече всички го научиха. Истинската майка на Ерасмо е Матилде. Дон Диего най-накрая каза истината. Господи, горката Матилде. Толкова години сина ти да е до нея, а тя да не знае. Новината ми идва като свеж въздух. Защото сега тя знае истината. Сигурно е разстроена. Да, да. Господи. Да, тя беше на път да си отиде от къщата, но поговорихме и се убеди, че няма смисъл. Вие дължите много на тази жена. Аз също. Дъщеря ми ще се казва Виктория. На приятеля ми Виктор. Моят брат. Ще се казва Виктория Матилде. За да погаделичка ми и другата и баба, нали? Както кажеш. Тръгвай, Марсело. Да, добре. Довиждане, слънчице мое. Довиждане. Красивото ми момиче. Обичам те. И не ме забравяй. Ти си парченце от сърцето ми. Виктория.
Спокойно, миличка, спокойно. Баща ти ще се върне. Ще се върне. Ya ves que no fue vana esta ilusión, yo el perdido soñador, tu nuevo sol, a pleno día. Господин Диего, извинете, търси ви господин Ваехо. Благодаря, Юли. Извинете? Да, да. Браво, тъжен и медитиращ. Тъпчем на едно място. Падането на къщата на Йошер, краят на династията Делавила. Вземи, това е офертата за стойността на акциите ми. Ако искаш тези намалена, ще трябва да се свържеш с нея. Уго, ще съм ти благодарен, ако ограничим този разговор само до бизнес. Не ме вълнуват тъпите ти коментари. Ей, Диего, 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 Диего. Какво желание имаш да ме разкараш от живота си? Но мисля, че ще е доста трудно. На първо място, защото не знам откъде ще измъкнеш пари, за да платиш акциите ми. И на второ, защото съвсем скоро ще се сродим. Не говори глупости, човече. Не са глупости. Внукът ми, защото ще имам такъв, синът на Малена и Марсело, дори да не носи името Делавила. В него ще тече твоята кръв. И тъй като вероятно ще е момче, може да те спаси от толкова момичета и във фамилията. Ще отнесеш тайната в гроба, нали? Добре ли се чувстваш, права? Да, от доста време. Не те ли дразнят шевовете? Не, от доста време прекарах легнала. Добър вечер. Добър вечер. Госпожо Нати, добър вечер. А сега вече стаята наистина се препълни. Как сте? Когато новините летят, намеренията също, нали? Момичето ми, нямахме търпение да се запознаем с това ангелче, което ни изпрати небето. Толкова е хубава. Виж колко е хубава. Лукас, ела насам и ми дай една преградка. Сега. Внимавай с шевовете. Радвам се за теб, Анхелика. Наистина, момичетата ти пращат много поздрави и тези подаръци. Толкова сте мили. Как сте, госпожо Олга? Анхелика, много се радвам за теб и защо да не си го кажа? За мен, защото да имаш дете е най-хубавото нещо. Как ще я кръстиш? Дъщеря ми се казва Виктория. Заради любовта, която изпитвах към Виктор, моя приятел, той ми беше като брат и второто име е в чест на баба й. Казва се Виктория Матилде. Господи, това наистина много ме радва. Да, ти знаеш ли, момичето ми, много ме радва, наистина. Не, днес Марсело ми разказа всичко. Извинете. Виж колко е сладка. Отвори този плик и ми кажи дали можеш или не да изкупиш акциите ми. А ти какво очакваш, Уго? Да го отворя и да моля за намаляване? Няма да ти доставя това удоволствие. Това е единственото, което можеш да ми дадеш. Аз съм работил много и съм инвестирал в този хотел. Ако искаш да притежаваш акциите ми, ще трябва не само да ми ги поискаш, но и да молиш за отстъпка. Не съм очаквал друго от теб, Уго. Ти си подлец. Нека да ти кажа нещо. Предлагаш доста ниска цена, за да се отърва от теб. Света наистина се върти, а? И ние вътре в него. Виждаш ли? Едно време аз бях мачканият от Делавила, а сега аз ще бъда този, който ще ви стъпче. Това, което искаш, е отмъщение. Да. И ако продължаваш да посещаваш Роса Елена, отмъщението ще включва нещица, които знаем ние, а семейството ти не подозира. Дявол да те вземе. Диего, наистина имаме доста интересно минало с теб. Познавам хора, които биха платили само за да го чуят.
Ти ще бъдеш моето ангелче. Не се сърдете, ама мисля, че не е хубаво непрекъснато да я гушкаме и да я люлеем, като е толкова малка. Права сте, напълно сте права. Не бива да я привикваме, да е непрекъснато на ръце. После кой ще я носи? Аз? Ще се радвам да го правите, защото аз бих я гушкала цял ден. Да, да, да. Нали, внучката ми е много сладка? Прекрасна е. Нашата внучка. Много е сладка, разкошна е. Извинете, не... Аз не биваше да идвам, но бебетата ме разнежват. На нас ли го казвате? Представете ли си как се суетим тук двете баби? Държим се внучката като... Защото си мисля, че за нас двете това е най-щастливия ден в живота ни. Да, разбирам. Разбирам го прекрасно. Но защо сдържате желанието си да я докоснете, госпожо Нати? И чувства ли не си позволявате? Ребека, тък му казвах на баща ти, че не знам как ще успее да изкупи акциите ми, защото има някакво противоречие между нас. Баща ти иска да купува, аз не искам да продавам. Ами аз ще ги изкупя по някакъв начин, защото не те искам близо до семейството си. Диего! Какво става тук? Татко настоява да изкупи акциите на Уго. Нещо, което смятам за голяма грешка. Но изглежда космическа сила му отнела мозъка. В такъв случай аз се оттеглям, Диего. Марсело? Моля те, обясни ми. Какво е това? Как взимаш решение относно хотела, без дори да ме предупредиш? Ами реших да изкупя акциите на Уго. Просто защото не го искам в близост до нас, момче. Ето го предложението. Прочети го. Ама ти побърка ли се? Тази цена е неплатима. Ще се наложи да ипотекираме хотела, за да изплатим това. Правиш голяма грешка. Как можа? Моето ангелче. Добре, да ще мисля, че аз ще сляза додолу да донеса нещо. Кажи какво искаш, защото нищо не си хапвал. Да, да, добре, так му ще си починеш. Аз ще те придружа, госпожо Олга. Нати, скъпа, вземи я, да си припомниш, когато Марсело беше малък. Хайде, мила. Колко е хубава. Мирише прекрасно. Бях забравила колко са хубави бебетата. Ще я сложа в леглото, за да може да заспи. Аз всъщност не мога да повярвам, че нещо толкова прекрасно може да излезе от мен. Защо не, Ангелик? Ти си много хубава отвътре и отвън. И от кога никога не сте изпитвали нежност към мен? Ех, Ангелика. Аз просто не дойдох само за да видя бебето. Аз дойдох да ти поискам прошка, че не ти повярвах за всичко, което ти причиних. И да те помоля също да простиш на Марсел. Да, знам, че той много сбърка с това дете, дето чака от Малена, но той ме обясни, разказа ми. Разбира се, след много бой на сили. Честно казано, госпожо Нати, не ми разказвайте как е станало, защото не искам да знам. Ангелика, Ангелика, дано размислиш и простиш на Марсело, ако знаеше колко те обича този мъж. Не мога да изкупя акциите много, дори да ги продава на истинската им цена. Нямаме пари за такава сделка и ти го знаеш най-добре. Слушай, не знам как ще стане, но трябва да се отървем от този буклук. Сега не е момента, Дон Диего, забрави за това. Този плъх трябва да се разкара от семейството ми, момче. Ако трябва да се ипотекира хотела, ще го направя, но трябва да го изхвърля от живота си. Как може да си толкова заслепен? Какво става с теб?
Не го понасям повече. Не го понасям. Още повече сега, когато Анхелика роди момиче. Разбрах, че е момиче. Винаги съм мислил, че ще е момче. Така, същия твърдоглавец като баба Мария. Как може да мисли за такава глупост, а? Какво е това мъжкарство? Би трябвало да празнува с Матилде раждането на внучката си. Няма да празнувам нищо, защото няма какво да се празнува. И това не са глупости. Това наистина е краят на семейство де Лавила. Сега няма за какво да се борим. Извинете, знам, че не е подходящ момент, но... Госпожо Матилде, да? Вие нищо ли не знаете за изгубеното писмо, което Ерасмо остави на Анхелика? Не, госпожо Олга, да знаете, че много го търсих. Направо съм ужасена. Боже господи, а така ми се иска да прочита прословутото писмо. Ерасмо ми каза, че е много важно. Трябва да се появи, трябва да го намерим, защото Ерасмо каза, че трябва много да го пазим. Един бог знае в чии ръце е попаднало. Не се притеснявайте. Това писмо ще се появи. Да не биде във вас, госпожо Нати. Не биваше да му предлагаш да му изкупуваме акциите. Нямаме пари за такова нещо. Абсурдно е. Ами станало, то останало. Трябва да му изкупим акциите веднага. Защо ме избрахте за управител на хотела? Най-важните решения продължаваш да ги взимаш ти. Да направим така. Оставям ти на разположение поста си. Аз изгубих всичко, за да помогна на семейството си. А никой не го взима под внимание. Разбира се, че ще го взимам под внимание, момче. Просто за мен е много важно Уго Вайехо да не е повече акционер в нещо, което е собственост на семейството ми. И аз го искам, но не можем да ипотекираме хотела, защото не искаме Уго до нас. Ще се провалим. Разбира се, че няма. Аз съм управител на хотела и така мисля. Казах ти вече. Жертвах се за теб и останалите. Там някъде е жената, която обичам. Току-що е родила. А виж какво се занимавам. Не можем да жертваме хотела. Не можем да го ипотекираме. Това ще е краят ни. Разбираш ли? Анхелика, не съм способна на кражба. Защо не ми вярваш? Просто си мислех, че щом това писмо е изчезнало, трябва някога да се появи. Извинете, госпожо Нати, но нямам доверие на никого от семейството ви. Скъпа, оставете нещата така, моля ви. Това писмо ще се появи тогава, когато най-малко очакваме. Анхелика, мила, бих останала още при теб и внучката си, но знаеш, че трябва да се връщам. Не се притеснявай, Матилде. Не се притеснявайте, госпожо Матилде. Ако Бог е рекал, утре ще ги изпишат и двете. Знаеш ли какво ще направя, Анхелика? Ще купя една кошарка и ще сложа в стаята ти. Така ли? Да, разбира се. Пак грешите, госпожо Нати. Не, няма да се върна в тази къща, дори да съм останала на улицата. Аз си отивам в имението с момиченцето, с майка ми и всичко, и ще си отгледам детето там. Слава Богу, че е момиче, така няма да наследи нищо от вас. Нищо не нося! Прекрасно! Сцена шеста. Сцена шест, седем... Франциска Пот наказва на доктора. Служи ми упойка, бе, палячо! Разбира се, следва едър план на лицето на Франциска, която се напъва и казва 1 и 2, 1 и 2, 1, 2, 2, 2, 3, 3, 3 и половина и така нататък. В този момент докторът, който вижда тази мъка и болка, се приближава и казва на родилката, която са маснали, идва и казва Цезарово сечение. И тогава Франциска започва една серия от философски въпроси относно темата и следва много важния въпрос. Към пича, към доктора. А ако порежете лицето на детето, като вкарате ножа, детето цяло ли ще? Ще има ли 21 пръста? На мен ли ще прилича или на парцалената кукла? Тогава Франциска припада и в средата на писъка и болката отиваме на финалната сцена. Не, финална сцена. Сцена финална. Идва Хуан Мария. Хуан Мария ми носи момченцето, убито в синтюл. Да, син. Царско синьо. Етър план, лицето на бебето. В кадър, щастливите лица на семейството. Нати, Диего и Матилде се прегръщат. Бебето намига на камерата и тогава, разбира се, екран в черно и се изписва думата
край! Този път ги лапнах. С това ще спечеля всички награди. Гледай, наградата на Асоциацията на артистите, всички национални и международни награди и с малко късмет златен световен медал. Страхотно! Да излизаме от опиянението и да се захващаме за репетициите, окей? Така, значи, сцена едно. Сцена едно. Сцена едно, така. Контракции. Първа сцена, контракции. Така. Контракция. Контракция. Маце. Мацка, не. Не ми казвай, че раждаш, не. Не ми прави това. Господи, Франциска ражда. Господи, Франциска ражда. Не. Не бе, Маце, не, не, не. Господи, не. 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 Сега ще раждам без желание. Мина. Мирей. Слушай, синко. Понякога се налага да взимаме решения, които не са никак лесни. Моля те, разбери ме и ме подкрепи. Виж, присъствието на Уго като акционер в хотела беше пагубно за семейството. Да, знам, но трябваше да изчакаме. Освен ако не бързаш или не си притиснат от причини, които не си ми споделил. Да, така е. Участието на Уго като акционер в хотела беше голяма грешка. И да, има неща от миналото, с които ти не си запознат и които би било по-добре да си останат заровени, както до сега. Не разбирам, обясни ми. Какво толкова има в тази история? Ами слушай, да не би всичко, което се случи, да е ключът към убиеца. Виж, синко, случиха се някои неща. Добре. Господа, извинете, но е относно госпожа Франциска. Тя ражда. Господин Марсело, не знам какво да правим. Елате в стаята. Елате, моля ви. Да, идваме, идваме. Говорих с Корина. Много е щастлива за племенницата си. Направо се побърка. Каза, че хваща автобуса и лети насам. Толкова е сладка сестра ми. Сигурно е по-щастлива от смесла кокошка. Е, не всеки ден ти се ражда толкова хубава племенница, нали? Поне знам, че в имението всичко е наред, защото там останаха татко и Сирил. Значи всичко е наред. Е, тази тук ще се изпарява. Айде, знаете ли защо? За да купя дрешките, с които утре ще изпишем кралицата. Трябва да изглежда царски. Сега се връщам, ще говоря с сестрата. Помички, ако имате нужда от пелени, там са. Скъпа, знам, че си много уморена. Представям си с всички шевови и тези посещения. Но защо имам усещането, че не си щастлива? Защото говорих сериозно с Марсело, мамо. Казах му, че всичко между нас е свършило. Затова съм тъжна. Изтекоха ли ти водите? Ох, знаех си, че заправих да запиша нещо. Да, т.е. без съмнение раждам. Каква болка, Боже! Чичо! Господи, как боли! Трябва да извикаме линейка. Никой от нас не знае какво да прави. Разбира се, разбира се. Бях забравила вече. Какво? Идвам, отивам за супер. Не, Маце. Забравих супер. Лелю. Добре, добре, идва. Не, не, болките идват и си отиват. Внимавай, не бързаш много да родиш, нали? Нито те боли много. Да, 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 сега. Тя е така от известно време, нали? Разбирате, от контракциите, за Бога, жените, които ще раждат, са така. Това не знам аз. Нищо не знам. Слушай, Юлия, ако обичаш, мини напред. Да. Аз ще се обадя на Хуан Мария. На кого ще се обаждате? За да се срещнем там, да, в клиниката. Ето пак. Спокойно. Идва. Спокойно. Идва. Спокойно. Ама това много продължава. Ще видиш, че когато се роди човечето, ще забравиш за всички болки. Хайде, слез внимателно. Усмивка, усмивка за нас. Ало! Добре. Спокойно.
Ти раждаш, толкова е хубаво. Раждам бебето си. Хайде, Чичо. Без съмнение раждам. Хайде, върви. Тръгваме. Сигурна съм, че не сме хванали това животно Хосе Торибио, защото играем неговата игра. Точно така. През цялото време разследваме грешни следи. Този ни управлява като марионетки. Диана, права си. Следите от кръв бяха на един пациент от реанимацията, който лежеше до Пауло. А кой може да влиза и излиза от реанимацията? Докторът убиец. А това е самият Хуан Мария Ваехо. Сигурно. Но най-лошото е, че не можем да повдигнем обвинение. Трябват ни неоспорими доказателства. Ще трябва да му спретнем неумолима гонка. И този път не бива да се проваляме. Ще го хванем. Добре де, какво става? Не ми казвай, че ще снимаш самото раждане. Дръж се като нормален човек, Мина. Спри това, чуваш ли? Не. Ражда, ма ти ме наричаш луда. Хайде, Лелю, остави Франциска на мира. Всички сме нервни, развълнувани. Ако това е което тя иска, нека тогава да й помогнем, разбира се. Толкова си сладък. Какво има? Сега контракцията отмина. Сериозно, какво става? Прекрасно, но зачестяват. Така ли? Обадихте ли се до Хуан Мария? Ще му се обадим. Франциска, защо не отидеш при друг лекар? Не знам, аз нямам доверие на Хуан Мария. Юли, намери друг лекар, моля те. А, не, няма да мърдаш оттам. Аз искам Хуан Мария, той ми е приятелче. Той е моят лекар и моят годеник. Той ми е съучастник, затова искам той да ме придружи. Това е. Аз няма да мръдна от тук. Добре, внимателно. Не, дойдох, не го пипай, не пипай. Какво стана? Почакай. Една усмивка. Господи, каква бъркотия. Спокойно. Да я сложим да седне. Хайде. Хуан Мария трябва да е убиецът. И тъй като е много лукав и си пада по игличките, трябва да действаме хитро и препазливо. Добре, да му дадем от неговото лекарство. Ще преследваме друг от заподозрените, но всички ще следим него. Ще си имаме примамка. И когато животното реши да действа, ще го заловим. Така. Да го накараме да мисли, че сме забравили за него. А когато се отпусне и се почувства в безопасност, ние ще сме там, за да го заловим. Ще го пипнем много скоро. Много скоро ще хванем Хуан Мария Ваехо. Франциска е много нервна. Е, като се вземе под внимание ситуацията, че е самотна майка, нормално е да се чувства така. А сега, ако ме извините, трябва да я прегледам. Добре, прави каквото е нужно, но се грижи добре за нея, Хуан Мария. Не се притеснявайте. Трябва да е под ъгъл. Ъгъла, който обича Мина. Франциска, ще съм ви благодарен, ако останете тук, сладка госпожице. Тогава ми дай камерата. Хайде. Почакай малко. Взимам всичко. Чантата, камерата. Да. Аз ще пазя супер. Пази го. Хуан Мария, можеш да носиш чантата, нали? Никак не ми харесва Хуан Мария. Настоявам, че трябва да потърсим друг лекар. Какво ти е? Не, не, нищо. Притеснен съм. На Франциска и е за първи път. Ангелика също и беше за първи път, но се справи добре. Да, но Ангелика е мъжко момиче. А Франциска не. Страх ме е. Много ме е страх. Мисля, че можем да започнем с Ребека. На тази жена е много трудно да й се устрои капан, но може да се хване. Не знам, Хосе Торибио, не знам. Помни, че е във връзка или може да влезе във връзка с Хуан Мария. Тази жена е много недоверчива и може да се усети, че я ползваме. Да, доста е трудна и умна и може да ни разкрие. Ами ако започнем с госпожа Нати? Да, ето тя може да стане. Помните ли, че тя и Хуан Мария бяха намислили нещо? Нали искаха да вкарат горката Анхелика в санаториум за луди? Ами Росета? Не, Росета не. Тя много се разбира с онзи изрод. Заварвали сме няколко пъти в дома му, може да има нещо между тях. Но наистина и при Росета е голяма каша. И с разказа си за момчето измъкнала доста кинти на стареца. Освен това, спи в дома на Хуан Мария. Идеалното трио. Ами Уго? И Уго не можем да използваме, защото той е баща на Хуан Мария. Кой по дяволите няма нещо свързано с Хуан Мария? Ужас. Дарио? Диана. Диана, ще кажеш, че прекалявам или окончателно съм превъртял. Но защо никога не сме помислили за Диего де Лавила?
Защо не изчака още един ден, а? Не се налага да се преструваш през нощта. Да не споменаваме, че вечер всичко е много по-сложно. Сега трябва да отида да намеря Сусана, да предизвикам раждане, за да мога после да ти дам детето. Добре, де, не беше моя вината, беше дете. Мина е виновна. Блаквай по дяволите. Знаеш ли? Какво? Ще те накажа. Ще те оставя заключена и без нищо в тази стая до утре сутринта. Не, не, не ми причинявай това. Не ме заключвай тук. Не дей. Слушай, ще направя всичко, за да имам това бебче. Но не ме оставяй тук. Не ми причинявай това. Не дей. Моля те. Вече казах. Вече казах. С Богом, скъпа Франциска. На, не. Хубава работа, готин. Не, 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 не. Предлагам ти добре да изтупаш леглото, защото тази стая от доста време не е почиствана. Прегледай всичко. Не се знае какви мръсоти има там. Действай. Не, не, Хуан Мария. Хуан Мария. Хуан Мария. Не ме оставяй тук заключена. Чуваш ли? Моля те, не дей. Това раждане на Франциска ни дойде като по поръчка. Хайде, прегледай преди да са се върнали. Скри го в тази книга, мамо. Най-странното е, че тази книга не беше там, където аз се оставих. Може да си се объркал, има още 20 такива книги. Дарио, за Бога, хайде, прегледай всичко добре и не разхвърляй много, за да не заподозрат, но защо не го прочете още тогава? Защото не остана време. Защо не ме прати на някои от тези курсове за бързо четене? Ужас! Говори по-тихо, все нещо си прочел, нали? Това, което ти разказах, вече го знаеш. Че Ангелика, че Еразмо и че е благодарен на Ангелика за саможертвата и... Знам ли, нещо такова. Сега, какво е саможертвата и наградата, нямам представа. Добре, добре, хайде гледай, побързай. Спомни си къде, къде го остави, Дарио. Направо изнервяш ме. Много добре знам къде го поставих, но го няма там. Не знам защо, но съм убеден, че Нати го е взела. Аз съм я виждал да преглежда тези книги. Или го е взел някой призрак, или е Нати. Казах ви вече, няма смисъл да стоите тук. Аз съм лекарят на Франциска, мога чудесно да я обслужа. Освен това, трябва да ви предупредя, че това ще е дълъг процес. Работата по раждането тепърва започва. Нас не ни притеснява чакането. Марсело, поглеждал ли си се в огледалото? Изглеждаш изтощен. А вие, Дон Диего? Кое е по-разумно? Не е ли по-добре да си отидете? Франциска е добре. Тя няма да роди тази вечер. Ще дойдете утре, може би, малко преди обяд. Да, Хуан Мария е прав, Марсело. Мисля, че ще е по-добре да се приберем вкъщи, да подготвим нещата, не знам, да поговорим с жените, да организират всичко. Не знам, не знам, Дон Диего. Иска ми се да остана. Не, не, не. Марсело, ще загубите ценно време. Повтарям, ти изглеждаш уморен. Още повече, че скоро беше и раждането на Ангелика. Знаете ли, утре ще сте ми много нужни. Освен това, Дон Диего, ще ми трябват документите за застраховката. А ти, Марсело, говори с Матилде. Доведи. Кажи да приготви всички лични вещи на Франциска и наследника, който е на път. О, извинете ме, Господи. Исках да кажа, единственото дете, което ще увековечи името Делавила. Хуан Мария, ти знаеш ли вече пола на детето? Предчувствията са за мъдреците. Ще ви чакам утре сутринта. До скоро, извинете. Не знам защо от този тип винаги ме побиват тръпки. Така и не го опознах добре. Ами тогава тръгваме или оставаме? Не, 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 ако искаш ти си върви. Аз предпочитам да остана, за да видя какво ще стане. Дарио, хайде да си вървим, няма какво повече да направим. Хайде. Диего, имаме прекрасна внучка. Къде е Диего? Какво носиш, Ребека? Нищо. Нищо специално, което да те засяга. И внимавай, не ме предизвиквай, че този път съм подготвена.
Ами добре, ще ти кажа какво е това. Това е завещанието на баба и от това какво ще роди Франциска зависи дали е за мен или не. За Бога, не си говорете така. Ребека, нати ти е леля. Освен това, днес е празничен ден. Родил се нов член на семейството. Две е мама Матилде. Вече отведоха и Франциска да ражда. Сериозно? Не може да бъде. И какво му е странното? Нали не са ти казали, че този, който ще ражда, съм аз? И къде я закараха? В болницата на Хуан Мария? Шеста сцена. Докторът казва на Франциска секцио. Тогава Франциска започва с философски въпроси по темата и пита: ами ако му нарежете лицето или се роди различно? Ами ако се роди с 21 пръста? Ох, не, не, господи! Не може да бъде! Не! Не, господи. Не, вижте. Знам, че така де, напоследък ти нямах много доверие. Не знам. Аз имам нужда някой да ми прости. Знам, че аз. Знам, че през цялото време мамех всички с този корем. Но аз съм ти го казвала хиляди пъти, Готи. Защото единственото, което искам, е да си имам детенце. Аз искам само да съм майка. Добре, че няма да го използвам повече. Няма да го използвам. Кога ще го конвертираш? Кога ще превърнеш този парцален корем в истинско бебе? Кога? Дали ще мога? Дали ще успея някога да отгледам нещо? Или да се грижа за някого? Хайде, направи ми една услуга. Изпълни това чудо за мен. Аз обещавам да се държа добре. Хайде, хайде! Финална сцена. Франциска? Изпуска един ужасяващ вик по средата на раждането и... Да беше и живота толкова лесен. Да можеше, когато нещата не вървят, човек да каже... Втори... Кадър. Тогава Хуан Мария ме заключи и никой не попита за мен. Никой не ме потърси, маце. Разбира се, нали се ражда детето на издънката? Не на Ангелика. Не, това не е вярно. Сигурно всички се вълнуват от това какво ще родя. Не говори глупости, Франциска. Всички се вълнуват. Слушай, Нати, много се вълнува. Марсело на практика не е мигнал. Нямаш представа колко пъти е звънял в болницата да разпитва. А после отиваше да го разкаже на момичето си. Скъпа, правят всичко това, защото те обичат. Сериозно ли? Наистина ме обичат? Мислиш ли? Та иска ли питане, скъпа?
Кога Хуан Мария ще ти донесе бебето? Как ще го направи Франциска? Не знам. Очевидно. Аз ще родя след... Сусана, ще роди всеки момент. Тогава ще извадят момчето от фурната и ще го донесат на мен. Само това знам. Маце, ами... Ако... Сусана... Не. Ако Сусана размисли... Ако не иска да ми даде момченцето, ако последния момент вземе да каже, а не, дума да не става. Аз да си дам детето? А не. Тогава. Кори, тортата е прекрасна, нали? Да, естерно, побързай, че Анхелика сигурно идва вече. Трябва да е розова. Трябва и надписите да са в розово, като бебето. По-добре, не слагай нищо. Ето, ако я видиш, прекрасна е, побързай. Хайде, дойдоха. Вече? Едно. Две, три. Изненада! Погледни. Виж, миличко, всичко това е за теб. Анхелика, сестрички, умирах от желание да те видя. Виж. Да я видя? Виж, смее се. Мамо, видя ли? Много си щастлива. Бог да те благослови. Бог да те благослови, всичко е толкова хубаво. Благодаря. Боже, Корина, ти си се променила. Така исках да си дойда. Истината е, че съм смазана. Дай да я подържа, Анхелика. Добре, но първо дай една преградка, малката. Добре ли е, сестрички, ти добре ли си? Да, вземи. Ела. Внимателно. Душичката ми. Прекрасната ми племеница. Хубавица. Много си хубава. Виж, отвори очички. Виж, усмихва се. Прекрасна е. Дъще, хайде да направим така. За днес ти дойде повече емоцията. Днес ви е първия ден. Седни малко, отпусни се, внимателно, нали знаеш шефовете? Добре ли си? Да не ти е лошо? Не, добре съм. Честно? Много хубаво. Много е. Харесва ли ви всичко? Хубаво е, много е хубаво. Как ли ще ви се отплати за всичко? Да видим. Не както трябва. Като ни обичаш, такива каквито сме, за дружно семейство. Да, това е най-важното. Семейството. Марсело винаги го повтаря. Виж колко е хубава. Сестра? Кажете. Добър ден. Бих искал да знам дали Франциска Делавила вече е родила. Ами, честно, не знам. Но почакайте да проверя. А, извинете, случайно вие да сте господин Марсело Кордова? Да, защо? Ами, защото тук оставиха един плик за вас. Сигурно документи за застраховката. Да видим. Пак убиецът. Как се промениха нещата? Марсело, трябва да поговорим. Да говорим. Гледахте 130-ти епизод на венецуелския сериен филм «Грехът на Анхелика». Оператор Роландо Ловенштайн. Режисьор Хосе Алкалде. Филмът е подготвен за излъчване от екип на Мависта студио. Преводач Мария Иванова. Редактор Мариана Добрева. Тон режисьор Михаил Георгиев. И актьорите Даринка Митова, Ирина Маринова, Георги Тодоров, Станислав Пищалов. Техническа обработка, Летел аудио-видео.